Цялата лъж. Ай, ти ще ми дадеш друга. Ще ме изпи. Бах ти човека изпи ми друга. Лев, виж. И какво правиш сега? Можа да изпиш ли? Какво да правиш? Въздух нямах. Моля ли? Още малко. Да ти... Иди ми вземи сега нова. Да, от я ги рисувам. Моля? Мирен. Вземи нова. Не мръвам за нова. Я не ги рисувам. Ти па не снимай, ти изграмим един шамар. Лайньо. Ти го правиш? Искам да ми даде да си пием и се научи да вадим фобията. Не, смогнали, бе. Лайньо. Я, узави си да те видят колко си грозен.